Библейски тайни, истини и мистерии. В сенките на древните времена се крие един истински загадъчен герой – Мелхиседек. За кратко, Битие 14, 18, 20 го виждаме като царя на Салем и свещеник на Всевишния Бог, който посреща Авраам с хляб и вино. Той благославя Авраам и получава от него 10-та част от плячката. Но след този миг отново изчезва от библейската сцена без следа. Кой е бил този необичаен цар-свещеник? Има ли връзка между него и обещания Месия? Започваме разказа с тържествен, загадъчен тон, защото в историята на Мелхиседек сякаш пулсира древна мистерия. Мелхиседек в Стария завет. Библейският разказ ни въвежда към Мелхиседек чрез гласа на самия книжен автор. Така и салимският цар Мелхиседек, който беше свещеник на Всевишния Бог, изнесе хляб и вино. Смята се, че Салим е древно име на Йерусалим, а самото име Мелхиседек означава цар на правда. Както се вижда, той е и цар, и свещеник. Необичайна комбинация. Много по-късно, в псалмите и посланията, тази двойна роля става ключова. Но първо, какво казва самият текст? Мелхиседек излиза с нещо Авраам, наричан тогава Авраам след голямата битка на пророците. Той носи хляб и вино, благославя побързаните Армагеловите войни и прославя Бога на Авраам. Авраам му дава пожертвувана десетина от плячката си. Знак на признание към неговата свещеническа длъжност. Споменавайки Всевишния Бог, Елелион на иврит, Мелхиседек се нарича негов служител. В това древно време, когато израелтяните още не съществуват, той стои като посредник между човека, Авраам и Бога. Загадъчният отсъстващ род. Най-странното за Мелхиседек е, че Библията не споменава нищо за неговото семейство или родословие. Посланието към евреите 7.3. Той дори е описан без баща, без майка, без родословие, без начало на дни или край на живот. Оттам е само крачка до въображението. Мелхиседек идва сякаш от нищото и после изчезва. Тази липса на произход подхранва легенди. В някои юдейски предания го свързват с самия Шем, син на Ной, а другаде се говори, че Бог го взема на небето, подобно на Енох. Мелхиседек не е просто историческа подробност, а своеобразен ребус в Библията. Неговото внезапно появяване и изчезване, заедно с факта, че го виждаме само веднъж, го правят особено мистериозен. Съществуването му сякаш надхвърля обикновения човешки ход на времето. Както обобщава авторът на посланието към евреите, Мелхиседек се явява без баща, без майка, без родословие, но оприличен на Божия син, остава завинаги свещеник. Сякаш е отвъд раждането и смъртта и присъства извън обичайния светски контекст. Добавете и символиката на хляба и виното. Някои богослови дори виждат в този жест първообраз на Христовата Евхаристия. Анализатори припомнят, че предаване на хляб и вино подсказва свещен обред. По-късно Христос ще го използва за своя таинствено таинство. Както отбелязва професор Насели, Библията едва ли е безцелно вплела хляба и виното, а по-скоро предрича това, което 1 Коринтияни 11:23-25 описва като тайната вечера. Мелхиседек изнася хляб и вино, тези символи на разпнатото тяло на новия и по-велик Мелхиседек – Христос. Накратко,
На фона на обичайните библейски сюжети, Мелхиседек изпъква като дилема. От една страна е преклонението на Авраам и древна свещеническа литургия. От друга – повдигнати въпроси за природата на този човек. Възможно ли е Мелхиседек да е бил предвъплъщение на Христос? Съществувал ли е някога истински орден на Мелхиседек? Тези въпроси оставят усещане за тайнственост и подканят зрителя да размисли, докато историята ни се разгръща. Псалм 110, стих 4 и месианската традиция. Обратът към Мелхиседек става още по-силен в поезията на Давидовите псалми. В Псалм 110, стих 4 се казва: Господ взе слово и няма да се разкае. Ти си свещеник за вечни времена, според служението на Мелхиседек. На еврейски служение се превежда и като чин, катарит. Това е пряко заветно пророчество. След хвърлянето на основите за Месията в този псалом, смисълът е ясен. Очаква се бъдещият Христос да носи жреческата длъжност по небивал ред. В месианската традиция този стих се интерпретира като мощно свидетелство за Месията. Авторът на Евреи цитира именно Псалм 110 глава, стих 4 в 7 глава, 17 стих. Ти си свещеник навеки по чина на Мелхиседек, за да покаже, че Исус изпълнява точно тази функция. Давид изказва обещание, че Давидовият син ще бъде и цар. Псалом 110, първи и втори стих. И свещеник, Псалом 110, 4 в единство. В еврейските коментари това виждат като преобраз. Князът Мелхиседек е нещо повече от обикновен жрец. Той символизира съвършенството на бъдещия свещеник. Псалм 110 е считан за пророчески месиански от християнската традиция. В него победоносният владетел, месианската фигура, получава свещеническия чин. Виждаме буквата. Христос е победител и владетел и същевременно постоянен свещеник. Този мотив е ключов за християнското разбиране. Обещанията на Стария Завет намират нов смисъл в Христос. Мелхиседек в Новия Завет. Незабравящите писатели от Новия Завет връщат към този символ още няколко пъти, най-изчерпателно в посланието към евреите, глави 5 до 7. Там темата е ясна. Христос е великият свещеник по чина на Мелхиседек. Авторът подчертава няколко важни извода. Превъзходство на Христос. В Евреи 7 те посочват, че Мелхиседек идва преди Левитовото свещенство. Ако Авраам прие десетината от Мелхиседек, то левитите по-късно са получили десетината от Авраам. Евреи 7, 9-10. Ка Мелхиседек е по-висш като принцип. Апостолът цитира Псалм 110, 4 в Евреи 7:17, за да покаже, че Исус е свещеник завинаги по чина на Мелхиседек. При това не е родственик на Мелхиседек по кръв. Исус е съсвършен по силата на безсмъртния Син Божий. Това олицетворява идеята за вечен жрец, без необходимост от наследствено жречество. Изключителен осредник. Пълнота на Новия Завет, не като системата на Мойсей, която изисква многократни жертвоприношения. Евреи 7, 11-12 обяснява. При смяната на жреческото служение от Левиево към Мелхиседеково, задължително трябва да се смени и законът. Това е философски важен момент. Хората са нуждаели нов, по-добър Исус и нов завет за пълно изкупление.
този начин, Новият завет идентифицира Мелхиседек като образец за Христа. Теолозите отбелязват, че евреите подчертават, че Исус е свещеник по порядъка на Мелхиседека. В други думи, исторически Мелхиседек бил земен крал и свещеник на Всевишния. Но в новозаветната теология той предизвестява на Христа, не само чрез символиката си, но и като тип, показващ нова ера на жречество. Тълкования и мистични интерпретации. Древните и съвременните богослови дават различни прочити на фигурата на Мелхиседек, както от еврейска, така и от християнска гледна точка. Юдейска перспектива. Мелхиседек почти винаги се свързва с Шем, сина на Ной. Това идва още от Таргума, арамейски превод на Битие. Таргумите, арамейските преводи, го определят за Шем, син на Ной. И други юдейски трактати, Талмуд, Пирке Елай, твърдят същото. Според тях, Мелхиседек е бил един от потомците на Шем, който приел и предал чистото монотеистично учение. В този контекст той е старият жрец на Йерусалим и като такъв образец на праведност. Християнска перспектива. Традицията обикновено не го приема за буквално въплъщение на Христос, а за тип предобраз на Христос. Ориген пише: Господ наш е по-голям от Мелхиседек, за когото писанието не проследява родословие. Църковните отци, например Августин, Циприян, Клементини, смятат, че Мелхиседек носил образ на Христос. Късно, например, в етиопската книга на Адам и Ева се разказва мит за това как ангел Михаил извежда млад Мелхиседек от дома му и го прави вечен жрец. Картина, която силно отличава мита от реалността. Някои обаче се впускат по-далеч. Твърдят, че Мелхиседек е бил самият Христос преди да се роди на земята. Известно е, че през IV век Амвросий, покровителят на Августин, пише, че Мелхиседек е Христос. Църковната история разказва, че подобни идеи, възникнали като част от спорове, христокрании, в ранното християнство. Но главният митран, според противниците на тази теза, е, че ако Исус бил Мелхиседек, би звучало нелогично те да са един и същ Господ. Писан и два пъти в писанията: не казваш на мой Господ, ако Исус е моят Господ. Мистична символика. Някои библисти обръщат внимание, че и самото ползване на орден на Мелхиседек е странно. Божият син се нарича почина на Мелхиседек. Сякаш съществува наследствен свещенически ред, който Бог предначертал. Мелхиседек е без родословие, затова това звучи като мистична формула. На практика редът на Мелхиседек служи като образ за вечната жреческа сила на Христа, а не за реална земна школа. Кумранска есейска традиция. Изненадващо в морето от тълкувания изплува ръкопис от Кумран, така наречен Псалм 10. Там Мелхиседек се представя като небесна фигура, подобна на Архангел Михаил, принципал на светлината и спасяване. Това е още една улика, че древните жреци виждали в него не просто човека Мелхиседек, а някаква вселенска сила. Извод. За някои теолози и мистици Мелхиседек е цял богословски проблем. В съвременните коментари неизбежно се споменава Спасителят и свещеническата служба. Например, ограничителен разбор на Псалм 110 посочва двата основни прочита. Тип на Христос, но не самият Христос. Например, Ориген. И предвъплъщение на Христос. Например, Амвросий.
Повечето съвременни библеисти оставят въпроса отворен, отбелязвайки, че самото послание към евреите заставя да го разглеждаме като тип. Мелхиседек остава една от най-големите библийни мистерии. В Стария завет той е кратко споменат цар-свещеник, носител на хляб, вино и благословия. В псалмите и Евангелията прообраз на правосвещеника Христос. Така той свързва старото и новото, земята и небето, човешкото благочестие и божествената тайна. Наука. Историята на Мелхиседек подсеща за безкрайността на библейските образи. Дори най-кратката среща може да носи вековни въпроси. Мелхиседек е като отсечка от вечността, призоваваща ни да мислим отвъд текста. Накрая ви призоваваме да споделите мнението си. Как си обяснявате тази древна тайна? Беше ли Мелхиседек просто праведен човек, тип на Христос или нещо повече? Вашите коментари и размисъл са добре дошли. Нека заедно разгадаем загадката на Мелхиседека.